Това е най-важната футболна среща за градът на розите. Розова долина побеждава Марек с 2-1 и се класира за първи и единствен път в професионалната футболна група. Срещата започва отлично за розите, като Емил Личев с глава открива. Малко по-късно гостите изравняват и първата част завършва 1-1, резултат, който класира Марек. 10 минути преди края на срещата Зафиров подготвя смяна, като на терена трябва да дойде защитника да бъде изваден Кънчо Кънев. Но тогава чудото се случва. Кънчо Кънев с далечен удар вкарва победния гол за Розова долина. Победа с 2-1 и розите влизат в А група. Казанлък е в екстаз и цяла вечер празнува влизането на любимците си в професионалната група.